Едва 3 души, и то от организацията, която инициира акция по кръводаряване в бургаската болница, се включиха в нея до 11 часа преди обед. Недостигът на кръв се явява сериозен проблем за отделенията по хематология и не само тук в Бургас, но и в цялата страна. За нашия регион обаче това е от съществено значение, като си има предвид това, че в летните месеци набъва от към туристи в пъти повече. Точно в този период наистина кръводаряването е много ценно, особено в район като нашите, където има много туристи, зачестява и трафика за движение по пътищата. Всичките имаме така информация за предишните години какви инциденти са ставали. Всъщност в този смисъл и нашата надежда е по-малко инциденти да има, по-малко хора да се нуждаят от кръводаряване. Дарителите обаче се борят на пръсти. Освен членовете на неправителствената организация, инициирали кампанията днес, пред отделението по хематология в МБАЛ Бургас чакаше и едно семейство. Познати ще го оперират, нужда и така. В Световния ден на кръводарителя неправителствената организация призова хората да дадат своята лепта и да дарят от живителната течност и не отвън на черния пазар, а тук в отделението по хематология. Там пък от своя страна обясниха, че нужда от кръв има най-вече при отрицателните групи.